Добър вечер, аз съм Ива Йенсен. Включвам се на живо от пред един хотел на Златните, който е на 5 звезди. Има и казино. Няма да му казвам името, да не му правя реклама. И останах много възмутена. Знаете ли защо? Влизам аз и питам, има ли чипове по еди си колко, за еди си какво. Не изпадам в подробности, защото е подсъдимо това по принцип. Това се нарича дискриминация. И ми казва, не, няма. И аз отивам като една овца, нали, незнаеща, и си играе на такава машинка, която не може да й даде това, което по принцип можеше да й даде предишната игра. Както и да е. И знаете ли какво се случва? Скапаните евреи идват тук и аз стоя на масата, където играят Full House, покер. Покер на живо на маса. И говори на английски, нямате ли охрана, ако не играеш, не дей, нали? Защото не им пуснаха ванта, смисъл. Дъртия си търси да чука и аз съм го отрезала и после, ако не играеш, нали, махни се. Ма кой си ти, бе, байхуй? И на английски съвсем културно обяснявам. И му казвам, ти кой си, че ще ми казваш на мене или си какво си, нали, да стана от маса. И за какво ти охрана, какво ти направих аз. И му казвам така на английски, гледай си възрастта и се засрами. В този хотел, който съм, на входа има и полицайка в момента, която това е работа, нон-стоп да стои тук. Стигам до извода, че толкова сме вече дискриминирани. Че нямам думи. Толкова сме дискриминирани, че нямам думи. А да не говорим, че украинките са завзели всичките златни. Знаете ли? И са под закрила. Под закрила и знаете ли какво правят? Интриги, сечено на българките да не може да бачкаме и такива работи. Почвам вече да се чудя, то Путин не е ли прав, бе, бат? Тия идват тука, украинците говоря, и почват ценно си е тяхно. Хотела техен, това техно, това техно. Какво е това чувство за собственост? Вие ми кажете.